Здравейте на всички и добре дошли в моят канал. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Димитър Стойков, но в момента не мога да снимам. След половин час много бързо трябва да изтичам и да взема една смяна като сервитьор, след което отивам да гледам едно шоу, след това се прибирам, оправям багажа набързо и в 12 вечерта тръгваме за Ниагарските водопади. Много стрес видях днес, но важното е, че приключих работа и на двете места. Сега отивам набързо на това шоу за душевна подкрепа. След това ще вечерям, защото нито съм закусвал, нито съм обядвал. Ще пия една бира и ме очаква път. Е доста оживено. Неделя е. Къде ми е раницата? Дължително ще си взема слушалките. Буквално всякакви такива тестери ще ги взема, защото не искам да нося много багаж. Чифт бельо, един чифт, два чифта чорапи. Ще пътуваме може би 7-8 часа. По-добре краката да ми дишат. Сигурно това, което имам като идея, е да посетя максимално много места, защото пари се изкарват. Парите идват, отиват си, остават спомените, вече сме го говорили това. Може ли си представите, че на това място в момента живея безплатно? Не давам нито един лев, а пък на старото място, на което бях, близо $5000 трябваше да се дадат. И просто не мога да бъда по-благодарен, разбирате ли? И само като си представя, че аз толкова много се чудех дали да замина за Америка, какво би било, притеснявах се. То все още има за какво се притеснявам. Никога не е късно нещо лошо да излезе да се случи, обаче не трябва да бъдем толкова негативни. Просто аз имам този менталитет и това възпитание, че много хубаво не е на хубаво. Нали, да не бързам да се радвам, че то все нещо може да стане. Пък понякога човек трябва да спре за моменти, да оцени какво има и какво е постигнал и какво се е случило. Не може пък винаги да очакваме нещо лошо да се случи и заради това ние пък да не се наслаждаваме на момента тук и сега. Ще взема тази връхна дреха. По-добре да има какво да съблечеш, отколкото да няма какво да облечеш. Мама винаги ми го повтаря, така че слушам се в съвета и си оправим леглото, че ще кажете, че съм разхвърлян. Което в действителност е така. Предвид, че тук нямам време за нищо, последното, за което мисля, дали ми е оправено леглото. Мисля, че съм готов. Сега остава да си купя нещо за хапване. Сега отивам до единственото място, на което знам тук, че имат български снаксове. Просто за да видим тук българите какво обичат да си хапват. Магазинът е затворен, както си го оставих. Буквално тичах след като затворих тук, за да отида на другото място и да взема сервитьорската смяна. Но направи го. Така, какво българско имаме? В Хипер, в Боровец, Морени, Траяна. Какво да го имаме тук? Зайо Байо. Аз не обичам. Чил чипс обичам. Ето всичко, желирани бобони, кашу, един круасан, вафли в Боровец и чипс. За тези от вас, които се интересуват колко пари дадох за тези неща, почти $15, което не бих казал, че е много. Много съм гладен. Аз ги взех за пътуване. Помням си, на втората седмица от престоя ми в Америка, имахме организирано пътуване всички българи, които сме J1, да отидем, нали, за security номерата в едно близко градче на 1 час. Крайната дестинация, аз, нали, след като приключим с това по важност, преди да си отидем беше това, ако някой иска да отиде в един български магазин да си напазарува нещо. Което няма нищо още, нали, да ме разбирате погрешно, много обичам България, но толкова много да милея за кисело мляко и лютеница на втората седмица. Да сме живи и здрави. Хайде, на здраве! Сей на здраве! На здраве! Сей на здраве! Айде, потегляме! Здравейте! Вече сме в бушчето, малко сме тихи, но вярвам, че ще се опознаем и колко часа имаме на разположение, извинете? Около 10 часа, в които ще се опознаем, ще си кажем всичко. Това е първият и последен стоп за следващите 5 часа. Лягам си и ще се включа, когато се събудя и вече сме стигнали. Ай! Само за една секунда заваля яко. Ама яко го изсипа. Силно се надявам това да се случва сега, а не утре, когато ние трябва да отидем и да видим Ниагарските водопади и да, ще е много гадно. Малък апдейт, в момента е 3 дощеска и ни накара да му платим.
И сега сме good to go. Ако не тръгнем до 2 минути, ще му скачаме на бой. Магач ще ме събуди в 3 нощеска. Добро утро. 7 часа сутринта е. Сега се събудих. Имаме тук да постоим 20 минути в бензиностанцията. Гледайте какво мъгла само. Много е важно. Пък не е студено. Всички ли сме в каютата? Така, сега ще слезем надолу. Точно време, 10 часа, вече сме пътували. Много яко. Ето ни ги новите приятелки, сега те ще ни кажат къде отиваме и какво ще се случва в тези 2 дни. Сега, след 2 часа. Отиваме на Ниагарските водопади, за да качим на лодка и да разберем дали ще са намокрим или няма да са намокрим. След лодката какво следва? Ами не пазар. Пазар най-вероятно, надяваме се, добре. И после отиваме на Ниагарски да видим светлинното шоу вечерта и после да минем до Канада, за да ни сложат печат на паспорт. Ето да ви снимам за влога какви сте чалгари, да не кажете после, че не слушате чалга. Май, почти стигнахме. Харесаха ли ти водопадите? Не. Защо? Ами ти ги проспа. Ние всички ги видяхме. Ма аз съм много смачка. Айде, готови сме, стоварихме се, времето е с нас, а не очаквахме, защото прогнозата казваше, че днес ще вали 100%, пък времето е хубаво. В колона по един, в колона по един. Еги, децата в Сливен! Изморена ли си от 13 часа път? Да. Вие как сте? Excited, и аз. Много ми се искаше да бях прелетял с хеликоптер, ама кой да знае, че има и такава опция. Е, там далечината се вижда вече. Айде, ето ни и компанията, вече сме тук, имаме билетчета и това е първи път, който виждаме Ниагарския водопад. Чакай да ви покажа на вас. Ето ни най-добрите! Ето на такова корабче ще се качим. И времето е с нас, сега и дъждобрани си взехме. Всичко е прекрасно. Мале, що е народ, бе, моро? На челна линия в очакване.
така, сега да ми кажете, доволни ли сте, какво мислите? 13 часа път заслужаваха ли си? Да, супер е. И ето точно срещу нас, там виждате канадската страна, как правят абсолютно също, качат се на корабче, отиват там, правят го този курс, нали, гледат водопадите и се връщат. Ами, видяхме едно от 7-те чудеса на земята. Добре сме, живи сме. Не знам как ще продължи остатъка от деня. Най-важното е да ядем, да си заредим телефоните. Пък след това вече денят е пред нас и ще го измислим, ще планираме нещо. Така, и сега моментът на истината. Бе, добре. Ако отиваме в Канада, големият въпрос е аз изобщо ще мога ли да стъпя там, защото съм си взел копия от един документ, а не оригинал. В момента съм в безмитна зона, ето го там, граничен пункт, където минават колите към Америка. Ние сега отиваме към Канада. Айде! Мале, хора, каква е гледка. Направо ме е страх, толкова високо. Внимавам. Гад якото. На какви неща се радвам, а колко много неща още не съм видял, просто и на мен и на вас най-вероятно ни е бедна фантазия. Вау. Мале. Хора, много е високо. Това си красотата. Много ми е интересно тази вода там каква е, от някаква река ли е, не знам, но изглежда мръсна. Много подреденичко изглежда, много е яко. Канада изглежда по-добре, по-близо човек. Сега е моментът да ми кажете дали видеята ви харесват и по такъв начин заснети, като ви показвам къде ходим. Дали ви е интересно да гледате такива забележителности, изобщо толкова много кадри на това какво се случва около мен, около нас, защото за вас го правя. За вас си дигам телефона и по цял ден хода е така. Така че може да го харесате, да напишете някакъв коментар, какво ви направи впечатление, какво искате да видите. Айде! Добре дошли в Канада! Вече ако някой ме питаха дали съм ходил в Канада, мога да кажа да. Ходил съм, няма значение за колко време. Стъпил си в Канада? Да, стъпил съм в Канада. Хора, в момента сме на веселата уличка в Созопол. Навик сега другите да се качим на ето тази кула там и да видим гледката отгоре. Там далечината, между другото, драги зрители, се вижда Торонто. Дай, братко! Засили! Изяди чипса. Вклона по един стиските джобчета, че тук има джипчики. Това е положението след толкова часове път, след цял ден обикаляне. Хора, вече сме в Америка, успешно всичко е наред. Да ви кажа, ако някой от вас се е притеснил. Гледайте.
Не иска да ни дадат сега местата. But we spend the day together. Why you don't sit together back there? Значи целият проблем идва, защото те са казахстанки и са супер неуважителни. Да, значи сега вземат ни седалките, няма значение, все тая къде ще стоим Ма не ние. бяха питали, бе, Просто човек. бяха питали, те с такова отношение идват, И ми викаш, качват се вече, викат ни да мъкваме, правят са на важни, наистина много грозно. Да не говорим за това, че аз от самото начало се опитах да бъда любезен, отварях им врата. Няма едно мерси, няма нищо. Хора, цирка продължава. Цирка продължава, никой не иска да се качва. Приключвам клипа, където го започнах. Чао на всички. Ето я компанията, най-готените. Надявам се, видеото ви е харесало. Погледайте, обърнете се. Най-готените! Харесайте, коментирайте, абонирайте се и до следващото видео. Чао! На здраве!